Some X-Men. Já são qualquer coisa drástica. Nesse caso, tem um set. Challenge a filhada subscriber. Billy do Agora dá o coco termina ali a challenge. É. Ah, pode ver o jeito do set. Не мисля, че Но голем. Не мисля, че е чак толкова гадно. Нека видим. Има вкусно вино горе долу. А, покажи пред камерата, когато ти я напълниш, да не видят. Някъде да. Толкова. И добре. Толкова ли е гадно? Яко ти тиде. Подпалва. То лют ли е? Не, подпалва. Подпалва ти стомах. Но души го и мисля, че е гадно. Ужасно. Просто го пи. Чакай малко. Да. И схвъркна ми в окото от бутилката. Виждате, пълно е. Окей ли си? Нали? Бях прав. Ужас. Сега. Ще те изгаря някъде от тук. Задържи го. Трябва да го глътнеш. Сега. Рита. Втората тя. Втората той. Лъжица. Пястаното. Не можеш да говориш? Изгарят отвътре. Да ме удариш. Хиляда субскрайбера. Мисля, че заслужава. Я да не си вода, докато аз го правя. Тук не е. Давай. Повечето си са ти балончета. Не биваш да го правя. Умира. Чакай да не ми свръхне в окото. Отново. Така пак е пълно. Мацане, спокойно. Ще те заболи малко гърлото. То. А ти ти че йо. Айде го, дай! Моля, това е вино. Това е вино. А, вино оцет, добре. 6% вино и оцет. Нали? 6% вино и оцет. 1000 субскрайбера. Ако знаете какво е гадно, ще стигнем и 2000. Но мисля, че не знаете. Ако знаете, пишете в коментарите. Майко, и се обидете. Чакайте малко. Изчакайте само, защото изгарям и гърлото и корема направо. Да знаеш, че това е твоята лъжица. Ако ви харесва, ако ви харесва клипа и котката ми, дайте лапа нагоре. Дай го само изяпаш. И дай да вода още. Лайк this video in 3, 2, 1, go! Старт! Вие ми помогнахте да оцелея. Сериозно, вижте. 6% винен оцет. Ако го виждате, тук 6% винен. При вас е 9. Тук пише оцет. Не, там на камерата ще се вижда, ще се вижда как трябва. Се огледално се вижда. Да, просто не е. Добре. Абонирайте се, дайте положително за клипа, пишете в коментарите. И дайте лапа нагоре. Дай погледнете в описанието. Аз бях Кок. Не, това беше X-Men, Марио. А той беше Кок. Аз съм Кок. Заедно проехме челлендж. Абонирайте се, дайте положително за клипа. И чао. И до скоро.